Даваме думата на председателя на дружеството, професор Тинчев, да закрие фестивала. Уважаеми господин кмете, уважаеми участници и ръководители на това изключително явление на Българския фестивал в град Симитли. На 14-ти ден, 14-та поред проява е този фестивал. С две думи ще кажа. Ние сме затруднени изключително много от великолепното представяне както на съставите от общината, така и от гостуващите състави. Така че ще не извините, че позакъсняхме малко, но искахме да отдадем заслуженето на всички. Аз благодаря на Организационния комитет във главе с уважавания кмет господин Апостол за труда, които са положили да се организира този великолепен фестивал. И днеска ме питаха, има ли бъдеще този фестивал? Да, има бъдеще, защото видяхме много деца, много младежи. Това означава, че ако той е стародавен, както е мотото на фестивала, той ще бъде и бъдеш. И така, до нови срещи, уважаеми приятели, изпълнители, ръководители! Благодаря, аплодисменти за професор Динчев, председател на журито! Давам думата на господин Апостол Апостолов. Аз благодаря на всички участници и до година пак заповядайте всички тук да препълним стадиона. А сега ще дам трите награди на кмета. Първата награда, посветена на името на Васил Миланов Благоев, я присъждам на неговото семейство, на неговите синове. Семейството на Васил Благоев и неговите синове получават